Марзеланка тежко сядала на сянка с почетата от неделя, чужда прежда и кадела. Тъй минавали си дните, тъй живели те честити. Но случило се веднъж, че козицата им бяла, що свободно си пасяла, къра там на шири длъж, се объркала в тамата, па изчезнала в гората. Бре, къде ли е въдичка? Нищо няма да й стане. Ти ще видиш, че самичка ще си дойде таз козичка. Ще я видиш вече рогата на полянката в гората. Я не дей вдига врява, щом ти трябва, прав ти път. Хе полето, хе лесът. Браво тъй, ами че как? Аз ще тръгна в тоя мрак да одея из горите. Ти пък скри си тук главата и очаквай по чургана за попарата за рана. Като имаме каштурка, въженце и пъстра хурка, криволяво ще прекара на света и без попара. И разсърдени тогава легнали си в тезав час и сънували на сън, как се гонят с меден звън, 2 стада кози навън. А в далечен пущинак, де не стъпва кози крак, вълчо срещнал сам самичка, просълзената козичка. По-любезно се засмял и за в час си е изял. Дигнали се пак попладни, нашите ленивци гладни, но не яли веч попара в гаванката си стара. И занизали се дните, вечерите и нощите, и семейството лениво заживяло пак щастливо. Но веднъж над Божи свят рукнал едър дъжд и град, изпочупил класовете, с меч пронизал листовцете и на къщичката крива счупил керемитка сива. Слушай, мъжо Марзелани, няма то така да стане. Трябва да поставиш друга. На, отново падна капка на съдраната ти шапка. Не, грижата за всяка къща на стопанката се пада. И аз в очите като мада, дойдете за нас, всичко поправи за в час. Боже, станала съм вече сянка. Делни, празник, сряда, петък, шетък, пусти женски шетък. А сега за Марзелана и зидарка пък да стана. Никой труд си не направил и вредата не поправил, а дъждовната вода текла за беда. Гнили ден из ден градите и рушили се стените. И когато на цвета долетяла есента и в един намръщен ден ревнал вятърът студен, в миг каштурката прогнила, до основи се сручила. Изпод купището жалко се измъкнал подир малко, цял в прах и пот облям, злополучни Марзелан, а с скубана глава пропълзяла след това и нещастната стопанка, пъргавица Марзеланка. И приседнали тогава те на жълтата морава, поспогледали се криво, па заплакали горчиво, че си нямат ни козица с рокчета и брадица, нито въже, нито хурка, ни пък, ни сичка каштурка.